И здравейте, пичове, аз съм Ако 300 и в този епизод ще изберем победителя от Giveaway-а. Да видим кои са записали. Записали са 6 души. Един се казва първия, да, Васко 2001. Втория е Васко Ле. Третия е Dark BG Master, знаете го, да, я съм снимал с него. Четвъртия е Крис Шу BG. Петия е Крел BG. Или Црел, не знам точно. И шестия е Вчони. И сега ще изберем един от тях шестимата и избираме. Добре, втория, кой е втория? Васко Ле. Браво, Васко Ле. Ти печелиш. Ще се свързвам с теб по лично съобщение в YouTube или ако гледаш клипчето, просто остави Gmail или ABV в коментарите, да мога да изпратя интрото. И сега ще ви кажа нещо допълнително, освен кой печели, нали, в giveaway-а. Виждате, че не съм качвал клипчета от доста време, но това, защото съм възпрепятствал, нали, са училище, нямам много достъп до този компютър, защото той не е мой, на който снимам. И обаче след около 2 седмици горе-долу някъде там или повече, ще получа собствен компютър и ще се засилиме много със снимато. Ще снимам много, всеки ден почти ще качвам, би трябвало. Ще снимаме на много нови игри, ще има Call of Duty Modern War 4, ще има, задължително ще има World of Tanks, ето го. Ще има и сигурно Need for Speed някоя, Minecraft си остава задължително, на нея ще снимаме основно, сигурно. Не знам, това ще бъде след 2 седмици някъде. И поздравление, той е Васко, нали, Васко беше, Васко е, поздравление Васко, ти печелиш и ар.